Здравейте! Когато имаме един прозорец, който е на север и там слънцето е по-малко, но все пак искаме да имаме зеленина, какво е решението? Един вариант, използван още от нашите баби. Така наречения здравец. Той се чувства прекрасно на сянка и ще ви радва през цялото лято. А не само през лятото и зимата. Той е многогодишно растение. Какво да направим по повода, ще ви покажа ето сега. Взимаме си една хубава саксийка с здрава пластмаса, с повече печати отдолу, за да показва, че пластмасата наистина е хубава. Убеждаваме се, че вътре има дупки, за да има откъде да изтича водата. Взимаме си малко камъчета и поставяме на всяка дупка по камъче, така че водата лесно да може да излиза оттам, а и да не излиза почвата, да прави буклук. Това се нарича дренаж. След като сложиме на всяка дупка така камъчета да има, с градинарската лопатка сме си разбъркали почва, която е от 3 части, като една част е добра огнилоборски тор, една част градинска почва и една част пясък. Запълваме си цялата саксийка, ето за по-удобно. Може и да ползвате една саксийка за по-бързо. А някой плевелче, ако влезне, ще го махнете, за да не тръгва. Като пълните, едновременно с това хубаво оттъпвате почвата. Едно важно условие. След като си напълните саксийката, тупате я, ето го. Саксията е пълна, с хубава почва, готова да създаде новия дом. Ето го здравеца, който сте си го изкопали някъде от двора на комшията, без той да види. Разделяте си, виждате, има коренчета, има и зеленко. Колкото повече му махнете зелената, толкова по-е сигурно неговото прихващане. Правите си една дупка с пръста, заривате хубаво и притъпвате от всякъде. Ето ще покажа на следващото пак. Хоп! Така да са през разстояние. Хубаво е да си ги слагате шахматно. Може и по двечки да слагате. Трички. Имайте предвид, че всяко едно растение ще стане до края на лятото 4-5 пъти по-голямо. Стига да го поливате. Много важно условие е поливането. И ето така може вече да му се радвате на съндъчето. Притъпвате хубаво навсякъде. И се наслаждавате. Не забравяйте да го полеете после.